презентация ще ни разкаже за да бъде малко по-обширна от една страна, защото ще включи по-голяма част от колекцията на гръбначни животни. Искам да поканя доктор Владислав Егилов за следващата презентация. Здравейте, колеги! Макар че официално се вода куратор по колекцията за рецепти за наводни печуги, на мен се пада, че това все пак да кажа някои думи и за колекцията птици и бозайници. Общо дето чуха се много неща, някои от тях ще се препокрият, другите първо ще се обяснят малко по-подробно. Но за всяка колекция си има изискване към самото помещение за съхранение. Най-важното това да е изолирано помещение и то трябва да е добре изолирано, което включва абсолютно липса на всякакви прозорци, което всъщност осигурява доста дневна светлина, оттам също така спори на гъби, влага допълнителна, насекоми и така нататък. Без влагане, което пак е свързано с съхранението на самата колекция и противопожарно известяване, което тук просто съм включил и пожарогасители от дела и така нататък. Вече чухме какво се е случило и с унгарския музей през 1956 година. До голяма степен те не са си взели полука, защото там съм бил всъщност част от моята колекция, все още съхранява в едни дървени шкафове, което всъщност е противопоказно, разбира се. Ниска температура е много важна, ще обясня в последствие защо. Това касае и сухите и мокрите препарати, но ще наблегна на мокрите конкретно, защото на сухите мисля, че на всеки мога ясно какво означава по-високи температури. Разбира се, това трябва да включва и наличието на лесно достъпни, добре обезопасени стелажи, метални е най-добре, които хубаво се изолират. Обяснихме вече защо. Също така, всяка колекция трябва да има подходящи съдове за съхранение, отново ще наблегна на мокрите. За разлика от Апостол, аз пък твърдя, че пластмасата е възможно най-неефективният и глупав начин за съхранение на мокри колекции. Защо? Първо, защото пластмасата се доказва като неефективна. Тя окислява, с времето старее и всъщност тя се пука. Независимо колко добре са изолирани капачките и няма никакво изпарение следващите 20 години или 30, самата пластмаса старее, а спукването води до разливане и така нататък. Тоест, в този мащаб се доказва, че по-хубаво от стъклото няма. Това, за което Апостол говори, че са отворени самите стъкленици, да, по голяма степен е така с много от цилиндрите, но то е следствие от неправилно съхранение на самите цилиндри. Тоест, когато е хубаво затворен един цилиндър, ще обясня как става това, той на практика е вечен. Но когато не се съхранява правилно, постоянно се мести, се съхраняват и се сбутват много цилиндри на едно място, те се удрят един от друг и следователно се отварят лекичко и почват да изпаряват. Много добре затворен и добре съхраняван този цилиндър, общо дето е вечен. Затова аз бих се надявал в бъдеще ние да намерим повече цилиндри за не само експозиционната част, но и за съхранение на научните материали в самите депа. Както вече казах, те трябва да са добре затворени. Всъщност цилиндрите най-добрият начин е с чист восък, без никакви примеси. Това включва, т.е. не трябва да е парафин, а трябва да е чист черен восък. Съвсем лек фин слой се слага, нагрява се отгоре самата плочка, то дърпа, нали, създава се вакуум и на практика това е вечно. Но за да се създаде вакуум и да сме сигурни, че това е вечно, първо самата течност в цилиндрите трябва да се отгрее леко, казвам леко, за да не се повреди нали, материала вътре в цилиндрите. Това означава не повече от около 40 градуса. Тогава нали, обема се качва на самата течност. В случая алкохол, нали? Затваря се и когато истина се дърпа и създава вакуум, всъщност това е вечното съхранение и най-доброто решение за мокри препарати. Друг начин на съхранение е в буркани на шлиф. Тогава всъщност се слага вазелин, той е хидрофобен, както знаем, и ако няма висока температура, всъщност предотвратява изпаряване на алкохол. Така че избутва алкохол надолу и ако е хубаво затворено, също така е вечно това нещо. При подходящи условия за съхранение пак. Етикетите, както вече сме се убедили, трябва да са с трайни мастила, които да не се разтварят алкохол и вода,
да са добре залепени или завързани, може би най-добре, нали, с конец към самия екземпляр или към съда. И без киселинната хартия също се е доказва като най-добрата. Аз се препоръчвам и много хора го се препоръчват. И разбира се, редовна проверка на съдовете. Все пак винаги има някакъв начин да нещо да е паднало, разлято и така нататък. Тоест без проверка право съхранена колекция не може да я има. Ето така ми се прави, не се съхранява колекция. От една страна мухала унищожава самите етикети, а без етикет на практика то не е използване на самия материал. Отварят се, изпаряват се и така нататък. Виждаме и сухи материал на какво прилича, всъщност вече някакво нещо. За момента, както някои колеги обясниха, част от мократа колекция на земноводни влечуги е при сухата, което е напълно недопустимо, но за този момент това беше най-доброто решение. Надявам се до края на годината всъщност този проблем да се реши. Както виждате, те са подредени, но в случая това, което казвам, нагъчкани близко един от друг цилиндрите, първо те стават неизползваеми за лесна работа, т.е. не можеш да намериш, дори да подреден на добре колекция, не можеш да намериш хубаво екземпляра. При всяко отваряне на стелажите те се клатат на ръцете на други, затова всъщност те трябва да са доста по-разредени, да няма дълги лички, които да се бъркат, да се бутят и така нататък. Всъщност едно до друго на 1-2 лева максимум, това е най-доброто решение за съхранение на стъклениците. Като разбира се, има различен начин за подредба, няма установен принцип. Тя може да е по систематичен принцип, може да е на базата на разпространение, може да е по групи. Това се решават кураторите, като разбира се най-утвърдения масово използване е по систематичен принцип, защото по-лесно се намират самите екземпляри. Сухите препарати, те може в някакъв стелаж, хубаво да са добре затворени, в случай покаваме отворен стелаж. Те пак са с номерца, затворени в пликове, за да се изолират добре. Като сухите материали минават няколко, както и при лечугите, както птици и бозайници, различна обработка. Дълго време в България се е ползвал арсен, който попива и се смята, че върши някаква работа против насекоми и така нататък, но всъщност това не е доказано, че е ефективно, пък всички знаем, че е силно токсичен канцероген, така че тази практика трябва да се преустанови. Един от начините е с дълбоко замразяване, както при растенията се ползва, всъщност някакъв може да се замразява дълбоко, и сухи препарати. За птиците въжите общо взето същите неща, както при влечугите, те основно са сухи препарати. Има различни видове колекции, остеологична, на яйца, на кожи, на пера и така нататък. Като сухите, както и перата и големи образци, хубаво да са изолирани. До този момент, като инсектицид се е използвал нафталина, който освен че разрушава ДНК, той е силен дразнител, канцерогенен е, той се изпарява без да кипи. В случая социално се отделя и като когато сме в сградата, вие знаете къде попада това. Но по-важното е, че всъщност той е неефективен в борбата с насекомите. Виждали сме много, предполагам, че и вие в по-стари гардероби сте ползвали нафталин, но пак си има муци. Тоест той е репелент, може да ги отблъсне, но не ги премахва по никакъв начин. Затова тази практика с нафталина за бъдеще трябва да се преустанови и да се намерят други инсектициди, позволени, които всъщност вършат някаква работа, дори да са вредни за хората. Колекцията от птици се съхранява, както казах, сухата, се съхранява в едни кутии за момента, които отново са на стелажи. Вече казваме от началото какви са изискванията към помещението, че трябва да са добре изолирани. Колкото знам са подредени на систематичен принцип, мисля, че други хора могат да потвърдят това нещо. Има различни начини, може да са изолирани, по-големите видяхме как са опаковани и така нататък. Не казвам, че това е най-доброто решение, за момента е така. Разбира се, всеки куратор си решава за него кое е най-добре, си търси най-доброто възможно решение, разбира се, за цялостната колекция.
По-старите са съхранявани в такива стъклени шкафове, от които в момента са запазени самите шкафчета. Те отново са подредени на стилажите. Отново не знам дали това не е добрият начин като дърво, защото то пак се старе, изкривява се средно, допуска се влага, дърмости и така нататък. Но това е един от начините също. Сега една кутия, ако е добре затворена, тя може да се и подмени и така нататък. Пак е някакво решение. За бозайниците ще наблегнем на дребните бозайници. Тази картинка е от филма Ужасите. Всъщност показва почистване на... в случая не знам какви са някакви дребни бозайници. Тоест, самите след улагането или след постъпването на пресния материал се дават на дърмастини, като това трябва пак да става в изолирано помещение, знаем за миризмата, микроби и така нататък. В камина с подходящите условия се почистват. Тук, разбира се, говорим основно от меките тъкани и се запазва скелета, който, разбира се, се описва. Той е много важен при познаните, знаете за краниометрите и така нататък. Съхранява се в отделни пликове, пак добре написан. И след това постъпва в колекцията в отделни шкафове, стелажи. Казахме как може да подреди на колекцията. Самите мокри препарати вече казахме един начин за съхранение. За бозайниците и птиците вържи същото. Като ето тези буркани са използвани от някои колеги. Те са много хубави и масово се използват и в света, но проблемът при тях пак е, че гумата доста бързо старее. Тоест това оплътнение след период от време също не е ефективен. И трябва да се намери по-трайно решение. Битоните, пак те са някакво време решение, искам да ги коментирам. След като конкретните мишунгери са удрани и вече почистени, самата кожа всъщност с нея би трябвало да се започне, се третира с боракс и спрямо размера на самата кожа се подготвят едни лентички от картон с различна дължина, на които малкото чорапчета, както виждате, се надева самата кожа, тя вече е третирана с боракс. Надписва се, пак се прибира в конкретни пликове, добре изолирани и се подрежда пак по някакъв принцип в най-добре, добре затварящи метални шкафове, които са изолирани, държат и на третиране с химикали и така нататък. И благодаря ви за вниманието.